Ай, покажи после бентан. Любимите ме. Покажи после армада депо. После глупайко. Моти хубави. Ще го кажа, Методи, ще го каже, така да ми влизат повече в трицепс. На коя ми да ма панче му кажа? Сега идва тук, мрази ма вид. Знаеш как се правят? Гледай Савелия да ни хапави. То се вече за Савелия ще му започне. Ще го кача после Савелия. Савелия, ето виж, си иска да ме натопяват вече, да ме харесва повече. То с 20 и умря. Искат сифилис да правя. Искате ли да имам сифилис? Сега педали. То съм умря на 20, виж го. На 22. Дето знам, бе. Бахта в майката, бе. Или с пеца. Искаш повече от мене да направи. И то ще направи, аз слабака, тъп, глупав. То с рекорд направи. Дин. Колко? 44 и 5. Дай да си видя клипа. Сега мен